става хора? Аз съм Стини и днес правя ревю на моят сервер. Това е... Исках да го направя нещо така като добра и лоша новина. Това беше добрата за... че вече имам сервер и ще гледам да отворим постоянно. Но... да, лошите оставих за после, в смисъл за сега, защото е свързано, нали, с добрата. Гадното, нали, лошата, е, че версията е 1.7.2 на сервера. Да, опитах на 1.8 да го направя, но не ми става на мен. А и пък... да. Това, което виждате, тази огромна къща, това е админ хаусът, LARP админ хаус в моят сервер. Отвън доста добро впечатление прави, надявам се. Да, отвътре не адски, въобще много грозно се е получило, но ще оправя детайлите. И да ви покажа, ето това са ларповете на моят сервер. Нека отидем в Big Shop, големия магазин. Ето така. И тук може да си купувате неща и да ги продавате, но съответно някои айтеми не могат да се продават. Ето тук виждате. Забравих да кажа, че Big Shop не е целият направен, тук не съм го доправил, ще го оправя. Сервера ми е нов. Ще го кача там в някакви сайтове, където мога. Може да вотнете за сервера, ще съобща като ще направя видеоклипче си отново. И ето влезна Хабзи в нашия сервер. Той се пише Хапи, това му е новия скин. И тук не е довършено, да. Нека видим сега, например, евент. LARP евент. И ето, обзето, тук стресчетка ще има. И ето тук, това е, ето така изглежда LARP евент, общо взето. Да, тук има лава, ако забелязахте. Това е доста готино, мисля. Ако се съберем, нали, повече хора ще го големина, в смисъл, че няма да се бутаме тук 20 човека. И нека отидем сега на LARP Event 2. Тук ще е стрешетка, ще има информация и бутилки с Fire Resistance, за да минавате тази лава. Ще стигате до тук, трябва да си изберете правилния път, аз няма да ви казвам какво е, но там продължава още. Доста е трудно и доста интересно, бих казал, направено. Нека отидем сега на LARP Res. Това ми е последния LARP, който правих за сега. И какво стана? Да, ето го. Тук съм написал Res информация, всичко за Res, в смисъл най-общо. Как да си направим резиденция, нали, трябва да си намерим място, така, как да пуснем PvP в Res, за пуснато PvP True и за изключено False накрая. И как да добавим приятели и да го махнем, примерно. Значи първо, за да го добавите, трябва да напишете ResSet, името на вашият Res съответно и името на играча и Trusted True. За да го махнете, просто Trusted False. И понеже всички други ларпове, забравих да покажа Survival. Той е доста важен. Сервера ми е PvP. Забравих да го спомена, не знам защо толкова много зарежда. И тук ви пише да се обърнете да си вземете екстремната количка. Тук си вземете една количка. Тук палите надолу. Уиii! That is amazing, Dad! Окей, свършваме тук. И общо взето Survival спавна е направен от Ghost HD. И ето как изглежда, на мен ми прилича доста на някаква, не знам даже на глава отгоре и тук зъбите. Да не мога да ви обясня, аз имам някакво странно въображение. Виждате как се вижда, понеже не ми е заредило. И натам бедате, строите къщи. И нека отидем сега вече на спауна. Спауна е правен отново, не е копиран. Най-важното забравям да го казвам и го казвам накрая. Това е доста лошо. Сървъра на първо се казва Adcraft. Долу в описанието ще има, ще да кажа линк. Ще има IP-то за сървъра. Тук пише, че сървъра е PvP, вече го казах. И, значи, насам тук е LARP Enchantment. Да,
като напишете, може да си купите бутилки, ето. Тук за XP-то да се осамотите, да се на тъпчете с XP. Е така, взето, това е. Това е LARP персонал. Тук виждате какъв ни е отбора. Това е Тимо Нотел, извинявам се, Тимо Кери, той се смени никнейма в YouTube. И тук трябва да го променя на тъца вместо то. Той е билдър, ето бе мен, аз съм Owner, хостър, но се написах Owner. И Swag Effects, нашия ютубър, той е по принцип интромейкър. Да описателите ще видите на всички, линк към каналите. И ето го Хабзи, той също е ютубър. В смисъл, снима видеоклипчета както и той, но той е модератор Хабзи. Да, мисля, че сванахте идеята. Това са правилата. Нека ги прочетем, не спами, не грифай, не използвай хакове модове и прочие. Не обиждай, не искай ранг или айтеми от админи и опнати. Не се кълни, смисъл такъв да не се заклеш за нещо. Имай респект към другите играчи, не лъжи другите играчи. Не знам защо се увърта около нас постоянно, мисля, че не знае дали снимаме. И това е LARP Free, понеже PvP сервера, всичко е Iron Set и стрели. Лък имате също с стрелите. И тук, като излезете от спална, слизате долу, тук си взимате количка отново. Аз имах, но след добре, той ми я взе на квалитет. И тук казвате чао на спална и отидете, аз даже не знам къде. И мисля, че това беше видеото. Надявам се да ви харесало. Влизайте сега в сервера да играем, ако искате. И до нови срещи!